Кофата? Добре. Добре. Аре стига, аре, ела тук, ела. Как се казваш ти, бе? Ангел. Как? Ангел. Ангел? Да. Къде учиш, бе? Уча в доктор Петър Верон. Кой клас си там? 8 клас. Двойка джиер си? Не, 5, 3, 4. Браво. Песни знаеш ли? Да. Коя песня знаеш? Горда стара планина. По-силно е, ти химна на България. Гоне до насе сине, слънце траки одява на пирина пламене родина, мила родина. Ти Барабани ли беше, а? Чакай, не приближава, бе, чакай. Аз съм българ, че обичам, знаеш ли? Аз съм българ, че обичам. Нашите планини зелени. Българ, че се наричам. Първа радост за теб. Нази, знаеш ли нещо? Дай друго, на Ивана, нещо знаеш ли? Ще остана само парфюм. Обърни ми внимание, ще остана По-силно е! само парфюм на дъх. Внимание, ще остана само парфюм на дъх. Внимание, мак ти страла, мак ти страла. Назис, нещо не знаеш ли? Чакай малко. Назис, Дай друга, ари, коя знаеш? Дай нещо на цигански. Намет. Дай на цигански нещо. На Амет дай, ари. Мак ти страла. Абе, чакай, бе, нали? Сега не я пявай, дай някой друг, бе. Си, ако знаеш, много те оплака. Ако знаеш, само те оплака. Ще те... Играй малко, ари, играй. Да ти... Кичек. Мак ти страла. Дай ти. Аре, не се обръща. Пътя, ракия ли пиеш, бе? Не, аз се пия. Дай пак. По-силно е. Айде сега толкова.